Добър вечер, уважаеми комисия. Казвам се Уалид Бен Мустафа. Аз съм от Тунис. Доста се чудих по какъв начин да си представя моята страна, но накрая се доверих до Ванчето от екипа. Ванчето е... Допитал си се до Иван Стоянов. Да, професор. Не до Ванчето, а до... Да. Ето го. Да, ето, знаеме го, Ванчето. Ванчо. Да. Така. Попитах го, Ванчо, с какво да си впечатля комисията. Да, а той какво каза? А той ме попита. Той ми каза, по-точно, да, по-точно. Той ми каза, трябва да сготвиш нещо. Явно е бил гладен тогава. Да. Така. Ти какво го попита? Попитах го какво да сготвя. Да, и той какво ти каза? Той ми каза, няма значение, важното да е повече. Да е в повече. Точно така. Така. Нека Ванката да Моля, внесе... Ванка, да. донеси манджата. Манджата на Уалид Бен Мустафа. Да. Браво. Така. Нека комисията да дегустира. А докато тя дегустира, аз ще пусна едно кратко видео, където моя гост е в един готварски вихър. Това трябваше аз да го кажа, ама моя бърз. Уважаеми зрители, за малко тук, аз се тръгвам. Нека да видим това видео. Ако имате листи химикалки, се запишете в къщата, моля видео. Тъй като трябва да си представям моята страна, реших да сготвя нещо. Обаче преди да го готвя, трябва да си пина една глътка вино и тогава ще почнем работа. Тъжина представлява един буламач от всичко в хладилника. Режем кашкавала на дребно. Здраве. Още една чаша вино и ще ми заприлича на краставица. Дай, бутилка. Взимаме сварено месо, накълцаме го. Тя е малко, че не става без бензин. Нарязваме маслините. Бъдборе, след малко ще се обадя, че съм в ефир. После трябва да ми закарате до къща. Колкото повече яйца, толкова по-хубаво става. Без черупки. Понеже съм африканец, да го вземам. И правим така манджа с грозда. След 20 минути чакаме резултат. Това е тъжин. Тунезийско яда. Изложихме през чужденците. Уважаеми зрители, изпълнението на задачата на Уалид Бен Мустафа ще продължи само след малко. Блажиш ли, дядо Попе? Време е да заблажите с едно празнично издание на актьорската вечер. Със специалното участие на Краси Радков и Емануела. Попадията да е, попадията и нея. Виктор Калев и Чочо Попюрданов. И Мариан Бачев и Николай Орумов. Дай 50 кинта и ще кажа каквото кажеш. В понеделник, 5 април, от 22:30 само в шоуто на Слави. Продължаваме с изпълнението на... Искам да ви представя един... Само те питам, пак какво е дето даде да опитаме по време на рекламите? Как се Това е казва? тъжин. Какво? Тъжин. Тунизийско яде. Тунизийско яде. Исках да ви направя един кускус, обаче става много трудно. Трудно е кускус. И това тупа-лупа бързо. Тупа-лупа бързо. Добре, продължавай. Представи си по-нататък. А сега искам да ви представя един тунизийски танц.
Мустафа и той ви представи Тунис. Чакай, бе. Чакай, къде тръгна? Трябва да ни оценяват сега. Тук комисия имаме това. Господин Колеков. Да. Да, какво? Вие сте. Под впечатление съм на танца Значи ме измори. и си... На вечерието на Великден ще кажа, че ние българите сме много склонни към приемането на чужда религия. Супер. Ако вече не сме я и приели. Защото тези танци могат да се видят навсякъде в България по всяко време. Това лошо ли е? Не е лошо. Защото сещам, че може да влезем в спор. Важното е хората да танцуват това, което ги кара да се чувстват щастливи. Защо? Живеем в свободни времена. Свободни по отношение на някои така догми, останали от миналото. Вас представят ли ви тия танци? Не. Тия трите момичета, които танцуват, само бяха си мисля българи. в събота вечер как с свещите и с тези Кажи какво ти танци... искаш, нали? Така. Те ще оценяват. Тая песен е баш тунизийска. Разбрали? Това е баш тунизийски. Да. Моя острига. Сега се спомням, че ние с Тунис и България по едно и също време сме били под едно и също робство, така че си личи, че е баш тунизийски. Явно има някакви... Господин Ночев. Разбрахме, че в тунизийски танци има много жени и малко мъже. Как? Но каза, че има много жени и малко мъже. Какво? Което е чудесно. Какво лошо има? И на Много мен мъже и на мен ми един мъж. карате, кой искаш да има много мъже и един мъж. Само един въпрос имам. Вие нали сте? Не съм обърнал. Не си обърнал нищо, аз те знам. Нищо, всичко си е наред. Само не разбрах. Вие сте мусулмани, нали? Да. А това с виното как ви се връзва? С виното се пита сам как пил. се върви. Ага. Пиеш вино? Видяхме? Не, това е само за Само видео. за отскок. Господин Станев, Ще се постарая да бъда максимално кратък и обективен, понеже се отвори и такава една междуполова, религиозна и алкохолна тема. Тунис е една от най-демократичните арабски държави по отношение на жените. правилно. Първият арабски президент, който се казва Хабиб Бургиба, поправи ме, Бургиба, Да. така е ударението, Браво. въвежда изключително толерантно отношение към жените. На всяка година, на 13 август, той е обявил за официален празник на жените в тази държава. 8 март. И нещо като техния 8 март, да. И прокарва по един закон в полза на жените. През 57 година в Тунис е забранено многоженството. И забележете какво става след това обаче. След това на жените е било дадено и правото на развод. И сега те участват не само в управлението на държавата, ами 6 месеца затвор грозат всеки тунизийски мъж, който изневери на жена си. А след като излежи присъдата си... Ти затова ли дойде тук? А след като излежи присъдата си, ако жена му не му е простила още, присъдата може да бъде удължена. Добре си тук, си е супер. Забележете обаче и друго нещо. Господин Димитров, Не, искам да взимам ви си думата. довърша Господин мисълта. Чакай само. Кажи. Искам да си довърша мисълта. На него му стана интересно какво става в Тунис, така че давай. Че Тунис тия неща не ги знам. закона позволява на мъжа свободно да ползва платена любов. Добре, За сметка благодаря. на правата, Господин които дава Димитров. на жените. Искам да кажа нещо последно. Значи, ако вие, господин Трифонов, отидете в Тунис, ще се чувствате много щастлив, както вероятно бе в България. Първо, храната, която ни предложи той, това е една почти българска мусака. Добре, господин Димитров. Второ, платена любов може да се ползва Господин Димитров, безпроблемно. вие сте. Благодаря ви. Господин Димитров, вашето мнение. Този тажин беше много хубав. Само искам да разбера как се казва танца, който е типичен тунизийски. Това не можах да разбера. Има ли си име или му казваме кючек? Типичен тунизийски танц. Господин Сиромаков. Ами аз от това, което видях, така много ми се доходи в Тунис. Вашите оценки, уважаема комисия. 5